Здравейте, казвам се Катя. Завърших 6-то издание "Живот на върха". За мен живот на върха е едно несравнимо преживяване. Нищо, което до момента се е случило в живота, не може да се сравни с него. Дойдох тук, тъй като бях изгубена. Нямаше изход от тунела и общо взето не намирах. Не знаех коя е Катя. Сега, след като вече приключих семинара, се чувствам много по-добре, знам коя съм, обичам се, харесвам това, което виждам в огледалото и не ме е страх да се погледна. Чувствам се уверена, чувствам се силна и знам, че мога да продължа напред и че има смисъл да го направя заради самата себе си. Тук осъзнах, че аз съм най-важната и единственият човек, заради който трябва да живея, това съм самата аз. Това ми помогна да се опикна много. Така че ако напират съмнения във вас, дали това е вашето място или не, просто се оставете на сърцето си. Аз така направих. За първи път послушах сърцето си и му благодаря, че не ме подведе. Нина Рей, за мен тя е лъч светлина, ангел, много нежна, много финна, много чаровна, която успява да те предразположи по уникален начин и да ти вдъхне желание за живот. Тя е страхотна. Благодаря й.